Изненадани ли сте? Ами, да, не да кажа, че имах известно подозрение, след като минахме табелата Витиня, но... Одобрявате ли подаръка, който ви прави жена ви? Да, въпросът е преди задаваме и след това след. Ето един участник, тъкмо се изкачва. Така, какво казахте? Много одобрявам, в смисъл мисля, че това е един страхотен избор за подарък и просто супер, сега ще видим. Като се поразтреперя после, пак ще говорим в камерата. Ето, Алек, Александър друг. Много да работа. Ето да се види колко е високо. Най-долу има една мъничка количка. Мисля да се разбия... В далечината има едно езерце.